Днес на гости са ми двама човека, които обикновено преоткриват света чрез новите кулинарни технологии. Тя се казва Радостина Шишманова и до нея стои Цветомир Борисов. И двамата днес ще се опитат да ни въведат, само да влезем, да надникнем в света на етеричните масла. И за това как кулинарията ги поглъща, абсорбира ги и ги превръща в нови технологии, в нови избухващи вкусове, аромати, които до този момент не сте си представили. Много е приятно да ви посрещна на студиото. Здравейте! Здравейте! Нови кулинарни технологии, правилно ли го казвам? Нови кулинарни технологии, етерични масла в кулинарията. Да. Ето тук сме наредили едни малки шишенца, в които има събрани килограми треви, богоуханни масла, продукти, плодове. Всъщност от какво са тези етерични масла? От какво са направени? Да изброиме само няколко. Едни от най-популярните. Да. Лимонена трева, босилек, розмарин, лимон, лайм, мандарина, евкалипт, тонка. Малко по-късно. За тонката трябва да поговорим, защото на български тонка звучи баба Тонка, знаеме. И нищо друго не ни говори. Мента, розмарин, етеричните масла днес ще се впият в нашето кулинарно подсъзнание със следните рецепти. Свинско за сгряване на настроението с бергамот и джинджифил. Правилно ли казах? Точно така. Да. След което ще направим бяло вино с сладък портокал и накрая сладкиш ала маминка. Свинско с гряване. Каза ми да си намеря едно хубаво парче свинско. Какво го правим това свинско? Това свинско трябва да го осолим, напиперим. Запиперим. Добре. Ето ти сол. Така. Отивам да взема една мелничка. Ето мелничка за черно пиперче. Така, двамата да го атакуваме. Черно пиперче с очица. Добре. Сега, както аз обичам да правя с месото, тъй като не използвам модерните чукове и уреди, използвам силен мъжки умрук. И е хубаво това месо само просто да се начука. Казва се лек масаж. Лек масаж, да, може. По-силен. Трябва да го направим на прорезчето. Каза, да. Може да се впуснеш. С какво масло ще работим в този случай? В този случай ще работим с бергамота. Какво представлява бергамота? Бергамота е цитрус и идва от Канарските острови. На форма прилича на портокал, но е зелен като лимона. Последните изследвания са, че... Тук вече половината ни от зрителите казаха: оле, мамо, какво пък е това? Много вкусен. Между другото, той е много хубав за меса и за картофи. Картофи с бергамот стават, ако не искате да слагате свинско, сложете бергамот в картофите. Искам да обясним на нашите зрители, че всъщност ние няма да сипваме половин литър или 200 грама или 20 грама, а ще работим с капки. С капки. Ще работим. Ето за да направим... Всъщност как ще го използваме в тази рецепта? Това масло... Какво още ще му слагаме? Магданоз. Объркваме маслото, малко сълчица да сложим вътре. Не е задължително. Щак, нека да има. Така. Така, ето в това шишенце от 5 мл има 100 капки концентриран бергамот. Тъй като това ще го използваме много пъти, това масло, в нашето семейство ние имаме такова масло, което стои в хладилника с различни етерични масла и сутрин на децата правим филийки. Колко е количеството, което нашите сетива могат да понесат? Ами, сетивата са много индивидуални. Човек, ако направи ето така, според мен ще си изгори език. Не е задължително. Първото нещо, което трябва всеки един човек да направи преди да почне да употребява етерични масла, е да провери каква е поносимостта му към съответното етерично масло. Защото може да е силно алергичен към определени толкова синтезирани извеци. Например, знаеш много добре, че лимона, той е фоточувствителен, така че дори и да отидете на масаж с лимон, с етерично масло от лимон, след това не е хубаво да се излиза на слънце. Защото може да се изгори. Колко капки трябва да сложим тук? Тук ще сложим малко повече, да кажем от порядъка на 4 до 5. Капнахме в случая 6. Капваме повече, защото магданоза по принцип той също е с много силен аромат и може мъничко да убие аромата на всичко в нашото студио
изгря и след това какво правим с това масълце? След това правиме един салам. Така нареченият пашкул или салам. Слагаме го в фризера. Да, слагаме го в фризера и понеже ние сме много подготвени за това предаване, нашите приятели са тук да ни говорят за новите технологии, които преподават. Между другото, разбрах, че в Пловдивския хранителен университет вече преподават тези... Да. Възприемат ли се от курсантите, от студентите? Ами имахме последния випуск, всъщност втория курс, който беше при нас. Имаше голям наплив от студенти, но ние обучаваме само по 6 студенти в една практика, тъй като смятаме, че това е много финно изкуство и трябва първоначално така малко хора да се запознаят и те да го предадат по-нататък. Да бъдат така проводници, Точно, на идеята. Ето го това масло, по същия начин направено, когато отиде в фризера, няма проблем то да поседи по-дълго и да бъде вкусено с най-различни етерични масла. Ако човек сложи само портокалов слог вътре или портокалова кора, горе-долу ще има подобен ефект, но етеричните масла са много по-концентрирани, много по-чисти като аромат. Как това нещо ще се включи в рецептата? То ще бъде есенцията, етериката на нашата манджа тази вечер. Означава ли, че... бъде за настроение, тъй като ние използваме бергамот. Цитруса по принцип винаги повишава настроението. Оттам идва доброто настроение? От цитрусите? От цитрусите. Задължително трябва да кажем, че сложихме повече капки в маслото, тъй като етеричните масла... вътре, нали? Маслото ли? Аз съм ги набол. Просто отгоре слагаме в прорезите, където намерим място. Ето. Може понякога да направим и по-дълбок прорез. Вътре ще сложим някои сушено доматче. Колко такива масълца ще добавим вътре? Колкото ни душа държи. Добре, нека да има масло. Свинското в този случай може и да не е толкова мазно, може да е по-постно. Може да вземете плешка, може да вземете бут и да сложите повече масълца. Се върна, че слагаме малко повече етерично масло, тъй като процеса на печене, част от етеричното масло, то е лекливо и се изпаря. Излети, ще се изпари, така че за това сложихме 6-7 капки на това половинка масло, което направихме. Така, да печем ли? Домаче сложихме ли? Задължително българска чушка. Добре. Печем, нали? Печем, да. Така. На 180 градуса за около час или до готовност. Това ще е нашата гарнитура. Тиква на пара, която аз много добросъвестно сварих. Между другото стана много мека и приятна. Тиква на пара. Много малко хора се сещат, че тиквата може да е една прекрасна гарнитура. Предполагам, че ще овкусиме по някакъв засукан метод с някоя от джинджифил, тиква и джинджифил. Много сгряването, точно. То е с сгряването. Рецептата е така. Между другото, джинджер е изключително позитивна подправка, билка. Знаете, че когато си направите чай с джинджер, със сигурност ще оздравеете много бързо. При мен бяха на гости едни китайци и ми направиха, аз бях нещо болен. Тук в предаването виках, ще ви направим чай, так. И мога да ви кажа, че веднага ме дигна. Лук нарязан по-наедричко, штрак вътре. Така. Между другото, колко часа трябват за най-нормалния метод, така наречените дестилатори, за да се извлече едно количество от тези... Зависи в големите компании. Това става в порядъка на около 7, 8 до 9 часа. Да. Това е много енергия. Много енергия. Понеже аз обяснявам на нашите зрители, че освен, че е интересно новите и старите технологии да се въвеждат, новите и старите сметки за ток също са много важни. И се опитвам да говоря и за практичността на кулинарията. Ако човек вкъщи трябва да извлече нещо подобно, трябват часове, много сложни уреди, енергии. Цялата тази инсталация от колби и тръбички. Ето сега, например, за да си направите това месо, само да пресметнем малко, ще ви трябва 1 час фурн. Ще ви трябва около 1 час котлон, значи станаха 2 часа, 3 киловата ток, горят и бумка. И това се случва непрекъснато всеки ден. Затова се опитвам да ги убедя нашите хора, че ако имат газ, и то природен газ, газифициран, ако е тяхното студио, фабрика или работа, нещата се получават много по-лесно. Ето вижте, врътнахме котлона и вече лукчето, дето се вика, почна да става. Врътваме котлона, той спира. Много е лесно, много е бързо и много е практично. Не изпускайте тази немаловажна част от вашия бюджет, защото на края на месеца казва, това ястия ни излезе много ефтино, но когато той е седял 3-4 часа във фурната и си сложил още 3-4-5 кинта отгоре, нещата не са чак толкова бляскави. Както казват англичаните, не сме толкова богати, че да купуваме толкова
ефтино. Което означава, че ако купим един ефтин фасул и трябва да го вариме 5 часа, той ни излиза много скъп. Сега, лука, тиква и дресинг. Дресинга как да го направим? Дресинга е с оцет, зехтин и мед. Мед? Да. Между другото, интересно смесване. Гасене, както се казва, на оцет с малко мед. Веднага вкусът му става по-различен, по-мек, по-благ. Може да сложите и по-голямо количество. Между другото, полезни ли са етеричните масла? Да си поговорим малко за връзката между кулинария, здраве и етерични масла. Да, както казва една колежка, това е ароматерапия в кухнята. И част от етеричните масла наистина са много полезни. Както да кажем, джинджифила преди мъничко каза за загряването, бергамота за повишаване на настроението, за антисептични средства има много, много добри. Че вътре, нали? Да, намачкане. Исках само да отбележа, че етеричните масла никога не се употребяват директно в ястията, а винаги трябва да бъдат разредени в мазнина, в случая зехтин или масло, както направихме, в захарен сироп или всякакви сладки неща, конфитюри, агаве сироп, всичко, което кленов сироп, и също така в млечни. В млечна основа. Значи, ако имаме мляко, сметана, можем да сложим вътре от тези етерични масла. Между другото, най-добрата комбинация на млечни продукти, въобще мляко, сметана, е с бергамот и роза. Отделно бергамот, отделно роза. Или роза с лимон. Роза с лимон е едно много афродизиачно средство, което можем да си приготвим. Роза с лимон, афродизиак. Пишете, мили приятели. Това наистина може да е интересно. Сега, тук директно ли дресинга? Не. При сервиране. При сервиране. Ама ние забравихме да сложим. Това е джинджер. Точно така. Колко капки вътре? Аз предлагам 3 да сложим. На това количество от около 100. 1, 2, 3. 3. Ако е повече, ще трябва да добавим просто повече. Феноменално мириш. Много хубаво трябва да се разбие, защото понеже те са масла и разбира се, че в масло се разбиват и стават, трябва да добият една и съща консистенция, да влезе вътре етеричното масло. Между другото, страхотно уха е. Просто наистина изгря с 3 хапки. Да пробваме. Ужасно. Усещането е едно такова много бързо полазване по лицето. Много активно. След това слиза към носоглътката. И колкото и да бяхме се опитали да вземем джинджифил да го настържем, свежото усещане, без да има текстура на самият продукт вътре, е нещо много интересно. Затова тези масла, разбира се, когато се използват по правилния начин, правилната консистенция, когато сте се проверили за алергии, защото някои от тях са силно алергични и можете изведнъж да избухнете и да се подуете. Нещо много важно. От друга страна вършат феноменална работа в готвенето, особено когато говорим за нови технологии. А аз от Ибачваров от време на време ви запознавам с тях. Ако нямате такова етерично масло, то спокойно можете да вземете малко сок от джинджер, изтискан на вашата сокоизтискачка, да го сложите вътре. И ще имате нещо подобно. Има решение в тунела, ако човек няма такова етерично масло. Сега си запишете списъка за нужните продукти, за нашата гарнитура и за нашето месенце, което е още в урната. А ние след малко ще дойде ред да направим и нещо сладко и много вкусно. Свинско за сгряване и настроение с бергамот и джинджифил. Нужните продукти: 550 грама свински бут без кост, 60 грама масло, 1-2 печени чушки, 1-2 сушени домата от буркан, 3-4 скилитки чесън, биоетерично масло от бергамот, 5-6 тръка магданоз, сол и черен пипер. За гарнитурата 400 грама тиква, 150 грама лук, 2-3 скилитки чесън, 30 грама зехтин, 1 чайна лъжичка мед, 1 чайна лъжичка оцет, сол, 2-3 стръка копър и биоетерично масло от джинджифил. Начин на приготвяне:
Направете разрези в месото, поръсете с сол и черен пипер. В прорезите сложете филийки чесън, парчета печена червена чушка и сушени домати. Разбъркайте маслото с наситнен магданоз, малко сол и 4-5 капки етерично масло от бергамот. Завийте маслото в стреч фолио на бомбон и го сложете в хладилника да се стегне. Отрежете тънки филийки от маслото и ги сложете в разрезите на месото. Покрийте го с алуминиево фолио и печете на 180 градуса за около час до готовност. За гарнитурата нарежете тиквата на купчета и я сварете на пара без да се разварява. Сотирайте лук в тиган с малко зехтин. Добавете смачкани скилитки чесън и тиквата и оставете всичко да се позапържи за кратко. Направете дресинг, като разбъркате в купа оцет, мед, сол и зехтин и 3 капки етерично масло от джинджифил. Изчакайте тиквата леко да се охлади, полейте я с дресинга и разбъркайте. Сервирайте изпеченото свинско, нарязано на парчета с тиквата. Миксер работи. Сладкишата маминка, както е запишено на черната дъска. Защото е на маминка. Да, аз очаквах тя да го прави, но се оказа, че той е кулинарът в семейството. Какво се случва с този сладкиш? Ами, сладкиша трябва да разбием много хубаво яйцата, заедно с захарта. 6 яйца с чаша и половина. Ами, добре, не съм много добър в... Добре, аз тогава правя ето така. Ето и аз съм ги научил. Като вземеш 2-3 кори и веднага се научаваш. Правиш така. Какъв, между другото, трик днеска ще използваме в този сладкиш? Окей, яйца, захар, разбиване. Какво етерично масло ще използваме? Това е етерично масло от тонка. Тонка? Да. Какъв е вкуса на тонката? Вкуса на тонката Аз искам само да покажа на между... нашите зрители. Ето тук в тази купичка имаме 3 зранца тонка боб. С него не може да се прави фасул, нали? Не, той е плътен отвътре. Да, това всъщност е плода на едно африканско дърво, ако се не лъжа. Да, на българския тонка боб, иначе е тонка. Тонка бинс. Тонка бинс. Точно така. Какво прави тонката? Вкуса му е нещо средно между ванилия и горчив бадем. Комбинация. Самото растенице, ето това зърно, може да се използва многократно само по себе си, т.е. например в мляко. Можете да сложите едно зранце, да го сварите, след което в следващото количество мляко... Както шушулката ванилия. Точно така, да. Добре. Иначе какво правиш? Искаш и захар, ти сложи захар. Аз сложих захар, трябва просто да се разбие. Добре. Прибавяме в момента брашното. Така. Тонка боб е много силен афродизиак. Да. Още веднъж. Още веднъж. И освен това, тонка боб се смята, че ако носите една зранце в портмонето си, то никога няма да бъде празно. Уважаеми зрители, веднага мога да ви уреда. Аз от сега нататък слагам в джоба си едно зранце тонка боб, че никога да не се изпразва. И освен това... Лек горчив аромат. Усещам бадема. Горчив бадем. Да. Печен. Може би малко канела също. Да, не би казал, че е толкова силно ванилията вътре. Между другото, в Германия се използва като заместител на ванилията. От 1991 година насам се използва почти във всички крем-брюлета. Се използват тонка излек. Да. Бяхме говорили за това, че всеки един такъв излек, всяко едно етерично масло, трябва по един и друг начин да бъде разтворено. Това къде ще го разтваряме? Най-големият приятел на тонка боб е какаото и шоколада. Колко? 2. 1, 2, 3, 5. Значи на това количество ще трябва още шоколад да се добави, защото аз предлагам сега да го опиташ и да видиш, че е много силно. Не ми е добре. Ето за това всъщност сетивата са изключително уникални и на въпроса преди малко по колко се слага, всичко е много индивидуално. И много относително. Само искам да покажа на нашите зрители, половината от сместа беше сложена в формата за кекс, другата и добавяме малко какао. Малко какао, тя буквално е за цвят. Да, един пласт с какао. Така, но човекът работи с замах, мога да ти кажа. Не го правиш за първи път. Не. Не, абсолютно. Има някои мъже, дето само за пред камерата идват тук и казват: аз правя, аз мога. Нашият приятел Светомир направо се справя страхотно. Слагаме орехчета. Така.
Ето И такива. все пак да не забравяме, че това е сладкиша на маминка. Да, разбира се. Не случайно Между е другото, наречен. това е един от най-страхотните сладкиши, които моята свекърва приготвя. Да, изглежда много интересен. Предполагам, че добавката с бергамота и с тонка бота и така нататък все са ваши изобретения. Да. Това са модификации които се намесват. Това е неуморна работа в кухнята. Да. Шоколада предполагам, че ще го слагаме след това. Най-накрая, когато е готов сладкиша, отново на 180 градуса, 40 минути. Заливаме. На 180 градуса, 40 минути. Пишете, защото с нашата приятелка Радостина, докато той го вкарва в фурната, ето тук, така, може да го добавим до месенцето, няма страшно, нека да се пекат заедно. Така. Ще направим нещо много интересно. Един вид леко подсладено ароматизирано вино. Това е коктейл с бяло вино. Изключително лесно се приготвя. Захарен сироп. Нормален захарен сироп. Но 50 на 50, т.е. 100% разредено вода с захар. Ако имаме 100 грама захар, 100 грама вода. Едно към едно. Едно към едно. Това, което всъщност уникалното е, добавяме етерично масло от портокал. Тук в това количество ще прибавим 6, 7, 8, 9 капки. Това е изключително концентрирано. Аромата между другото се усети още тук. Това всъщност, което е важно, когато имаме захарен сироп, е много интензивното. Значи в захарен сироп, за захар също добре си въздействат етеричните масла. Ето сега можеш да помиришеш. Много нежен аромат. Всъщност от портокала се варят етерични масла веднъж от цветовете, сигурно. Точно така. Веднъж от листата, защото и те са много... Педигри се казва самото масло. И предполагам, че от коричките също се изваждат етерични. Това масло, което е от корите, се казва етерично масло от портокал, от цветовете е нероли, а от листата, между другото, то е некачествено, се вари педигри, се казва маслото. Добавяме поманинко. Така. И аз веднага искам да помоля колегите лед, ако обичате, защото това вино леко се е стоплило тук в студиото. Вие, уважаеми зрители, си запишете списъка за слушните продукти, а ние ще изстудим виното и ще сложим масата, защото е време да опитаме онова, което си приготвихме не с друго, а с етерични масла. Една нова технология в кулинарията, която не е за изпускане. Бяло вино със сладък портокал. Нужните продукти: 700 мл бяло вино, 50 мл захарен сироп, биоетерично масло от сладък портокал и портокал за украса. Начин на приготвяне: в чаши за бяло вино сложете около 20 мл захарен сироп, направен в пропорция 1:1 вода и захар. Къпнете във всяка чаша по 2 капки етерично масло от сладък портокал, долейте с вино, сложете лед и сервирайте украсено с парчета портокал. Сладкиш ала маминка. Нужните продукти: 6 яйца, 1,5 чайни чаши захар, 1,5 чайни чаши брашно, 6 супени лъжици олио, 6 супени лъжици вода, 2 супени лъжици какао, 1 чайна чаша филетирани орехи, 200 грама шоколад, 60 грама масло и биоетерично масло от тонка. Начин на приготвяне: в купа разбъркайте яйцата с захарта, добавете водата и олиото. Сложете брашното и разбийте отново. Изсипете по-голямата част от сместа в намазнена форма за кекс, поръсана с брашно. Към останалата смес добавете какао, разбъркайте и също изсипете във формата на тънка струйка. Поръсете с орехи и печете около 30 минути без вентилатор. На водна баня разтопете шоколада, добавете маслото и разбъркайте добре. Добавете биоетерично масло от тонка и разбъркайте отново. Изтиналия вече кекс залейте с ароматния шоколад. Моля ти се на маминка. На маминка сладкиша да бъде залят, а така шоколадът, който видяхте, вече овкусен тонката. С тонка боб етерично масло и чакай да не пропусна този невероятен дресинг, който направихме с джинджер, който го слагаме ето тук отгоре, върху тиквата. Не мога да ви опиша, уважаеми зрители, благодарение на тази аромокулинарна терапия, която проведахме днес,
колко вкусно ухае в нашето студио. Моля ти се лед във виното. Моля ти се, да. Бързо. Оказва се, че и всяко едно от тези етерични масла някъде дълбоко в генетичния си код е заложило определена мисия за нашето тяло, за нашето подсъзнание, за нашето надсъзнание, за желания скрити и покрити, които едно такова съчетание между храна и между етерични масла може да отключи и да ни накара. Дори в тези трудни времена, когато борим стотинките, когато аз ви помагам да оцелеете в борбата с повечето и по-малките сметки за ток, за електричество, за газ или за всичко това, което ни кара понякога да се чувстваме малко тъжни, ето тези етерични масла и моите съвети, разбира се, ще ви помогнат за това да бъдете усмихнати и да се чувствате прекрасно, да се лекувате с аромати, като казах аромати. Тук имаме традиция да подаряваме букет от аромати и подправки, не толкова синтезирани, но пък истински благородни подправки, с които да се вихнете във вашите кулинарни пространства и да се чувствате по някакъв начин леко old fashion с тези подправките. Но това е за тебе. Какво има вътре? Това са етерични масла за кулинарията специално. Сме подбрали 3, които са, мисля, че ще овкусят. Ще ви свършат работа. Всяко едно прекрасно. Не забравяйте, че експериментът е част от прогресът на нашето човечество. Затова, моля ви, експериментирайте с етерични масла. Бъдете обаче внимателни да не вземете да направите някоя алергична реакция, защото някои от тях, ако прекалите с количеството, могат да се окажат и чисто алергични. Дадах ви ароматните подаръци, получих ароматните подаръци, разменихме си, както казваме всички ние, най-важните средства, за да бъдем щастливи в кухнята. Това са подправките. Дигаме една на здравица с един портокал, който ни кара да повдигнем настроението и всякакви други наши желания. Така се случи и днес в това прекрасно предаване, което завършва. Бъдете с нас и утре. Чао!